Здравейте! Тъй като ще пътувам през уикенда и реших да споделя няколко интересни факта за мен с вас, а именно какво слагам в багажа си, когато тръгвам на път. И нещо, без което не тръгвам на път е именно моята Библия, която взимам с мен на състезанията, когато отивам на лагери. Като цяло винаги присъства в моят багаж. Така че слагаме нея. И следващото нещо е моят лаптоп, тъй като вечерно време обичам да разпускам с гледане на филми, така че той също ще присъства в багажът ми. И сега е време за възстановяването, тъй като в изморителния ми ден трябва да приемам магнезий, който да ми отпуска мускулите, и винаги избирам магнезия на Фортекс. Той е моят любим магнезий, затова също го прибавяме към багажа. И сега, може би малко ще ви изненадам, но Карлос Насар, освен че вдига тонове килограми, чете и художествена литература. И като цяло това са нещата, които слагам в багажа си. Надявам се да ви е било интересно.